Господин Арсов, изпращаме сезон, в който Левски постигна най-доброто си представяне в елитните юношески първенства от 2012 година насам. На първо място поздравление, предполагам, тези резултати няма как да не ви радват. Благодаря ви, но като за начало на разговора бих искал да отправя благодарност и поздравления към абсолютно всички служители на ПФК Левски и в частност към тези в ресор Академия Левски, защото всеки един от тях е допринесъл малко или много за успехите, развитието и израстването през този сезон. Разбира се, класиранията с 4 първи и 3 втори места са впечатляващи и представянето в елитните групи е най-доброто за клуба от 2012 година насам. Тук искам да отворя една скоба. Имаме два отбора, които са класирани на полуфинал за Купа БФС. Полуфинали най-вероятно ще бъдат изиграни през късното лято или есента. Така че нашите U16 и U14 имат възможност да завоюват още два национални трофея. Но има няколко аспекта, които са доста по-важни от тези класирания. Първият аспект е, че успяхме значително да развием качествата на нашите футболисти, както в индивидуален план, така и отборно. И успехите, които постигнахме, е на база на това развитие и израстване. Вторият аспект е, че всички отбори в футбол 11 завършиха сезона на първите две места в класиранията, което говори за една много добра работа във всички набори. Или още по-образно казано, за една много добра работа в цялата вертикала на академията. Това от изключителна важност по простата причина, че не се съсредоточаваме само в един много силен набор, а работата е на нужното добро ниво във всеки треньорски екип, всяко звено и всеки един набор. Третият аспект е, че чрез завоюването на първи места и титли, ние успяваме да калим в младите футболисти на Академия Левски волята за победа, непримиримостта, силата на характера и манталитета да бъдат винаги на върха. Това са добродетели, които са възпитавани в мен самия, когато съм бил юноша в тази школа. Искаме да пренесем това ДНК и в бъдеще време в Академия Левски да го предаваме от поколение на поколение. Относно новата концепция, преструктурирането и промените, които предприехме преди една година, бих могъл да кажа много неща и да навлеза в много детайли, но определено това би бил предмет на един много по-дълъг и много по-обширен разговор. Факт е, че нововъведенията дават своите положителни резултати във всеки един аспект. Много футболисти от академията бяха поканени през сезона от Петър Хупчев и неговия екип да проведат тренировъчен процес с първият отбор. По груби сметки това са над 15 футболиста. 8 от тях бяха част от лагерите на мъжкия отбор в Добринище през септември и октомври и играха дори в приятелските срещи срещу отборите на Емирейтс и Пирин Разлог. Тези от тях, които се представиха най-добре, се етаблираха и в тренировъчния процес на първи отбор. Марин Петков и Костадин Илиев, които са съответно на 16 и 17 години, изкарха цялата зимна подготовка с първи отбор, а Марин дори успя да направи дебют в първа професионална лига. Треньорите от Синята академия поддържаха постоянна връзка с децата по време на извънредното положение. Доволен ли сте от свършената работа и как екипът и децата преминаха през този, поне според мен, безпрецедентен и тежък период за всички? Разбира се, пандемията изненада неприятно и се отрази на целия свят. Футболът и в частност нашата школа трябваше да се напасват на нещо, което е доста непривично за един спортист, а именно липсата на отборни тренировки в 2 месеца и половина. Ние подготвихме и разпратихме индивидуални програми, в които се работеше 6 дни в седмицата. Отделно от това, тези програми се сменяха на всяка седмица и се променяха. Провеждахме също така онлайн тренировки и бяха задавани домашни задачи за изпълнение на технически елементи в малки пространства, при които младите футболисти ги снимаха на клипове и ги връщаха обратно на треньорите, за да може да бъде контролиран и оптимизиран процеса при изпълнението на тези технически елементи. Технологиите в днешно време определено позволяват, но тренировъчният процес в целия футболен свят не беше на оптималното ниво.
Децата се завърнаха след разрешение за тренировачен процес с голямо желание, с настроение и с глад за футбол. Функционалното им състояние също е добро. Вижда се, че почти всички са спазвали стриктно програмите. Тук мога да отбележа, че получих фидбек от Петър Хупчев относно Марин Петков, който след изпълнение на индивидуалната програма започна мини подготовката с първия отбор и това, което той ми каза, е, че в много добро функционално състояние, въпреки тежките натоварвания, които бяха при мъжете. Това говори за една отговорност, за една дисциплина в младите футболисти по отношение на тренировки в домашна обстановка по време на тази пандемия. След динамичните процеси в клуба и цялата необичайна ситуация в българския футбол около пандемията, успяхте ли да изградите стратегия за следващия сезон и какво предстои в следващите месеци и дни и какви цели, разбира се, си поставяте за новия сезон? През новия сезон оптимизирането в структурите на Академия Левски продължава. Премахваме отбора на U18, като най-добрите футболисти от 2002 и 2003 се обединяват в отбора на U19. От друга страна, предприемаме оптимизиране и в персонален план, като направихме рокади вече в треньорския състав и треньорските екипи. Целите, които си поставяме пред новия сезон, са целите, които поставихме и преди една година при нашето идване. Това е развитие на качествата на футболистите. На първо място личностните, спортно-техническите и менталните. На база на това развитие на качествата бихме желали да постигнем желаните резултати, а именно интегриране и етаблиране на добри, а в последствие и конвертируеми футболисти от Академия Левски в първия състав на клуба. Това би било и атестат за нашата работа.